Пак ли ще скачиш? Хайде. Опс. Ама не скачам в басейна, не скачам отгоре, но там в дълбокото. На мама жабока. Айде. Плувай назад. Да пробвам с спуските. Спуските тук не. Защо? Ами тук е мястото да получиш да плуваш без спуск, защото не е дълбоко. Хайде, дай ми ръцете. Там е още по-дълбоко. Къде? В басейн. Добре. Виж? Хайде. Ще го преплува ли? Добре. Като крокодила и така. Браво. А как потъваш? Като камък? Ей така. Не се вика, когато се потапаш под водата. Запариш устата и носа. Чули? Я затвори сега устата и се потопи. Затвори устата и се потопи. Айде. Айде. 1, 2, 3. Точно така. Ти плуваш под вода? Браво! Аз мога да плувам и под вода без тебе. Да, виждам. Виж сянката ми. Добре.